Чудите ли се какво има в чантата на една майка с две деца? Мами, ще ви издам една малка тайна за гладка кожа без целулит. След раждането на децата ми забелязах, че кожата ми започва да се променя. Появява се целулит, стегнатостта изчезна и въпреки всички опити с тренировки и правилно хранене, не успях да върна предишната си форма. Четох много, опитах какво ли не и в един момент се натъкнах на този продукт – Thermofet Burn Gel. И честно казано, останах приятно изненадана. Гелът е с активни съставки като кофеин, капсаицин и L-карнитин, които стимулират микроциркулацията и правят кожата по-гладка и по-стегната. Отнема ми само няколко минути на ден. Нанася го по проблемните зони с масажни движения, а приятното затопляне е знак, че съставките започват да действат. След няколко седмици редовно ползване бях очудена от резултата. Когато се погледнах в огледалото, забелязах видимата разлика в кожата си. Тя изглеждаше по-добре, по-гладка, по-мека, а целулитът вече не беше толкова видим. Моето мото е щастлива майка, щастливи деца.